Здравейте и добре дошли на днешния вебинар как да направим една успешна заявка за конкурса Innovation and Tech Awards. Надя Гогова съм аз, издател и управляващ партньор на Media Enterprise, организатори на този конкурс. Целта на днешния вебинар, вие сте получили предварителна информация, но все пак накратичко, създавайки този вебинар е с идеята да спомогнем на всички бизнеси, имайки иновации и успешни технологии реализирани, да ви подскажем на това какво държи журито в една заявка и какви са новите неща тази година, на които да се наблегне при подготовката на вашите заявки. Innovation and Tech Awards, накратко, е конкурс създаден всъщност за всички иновации и технологии на компании, реализирани тук на територията на България. Изключително важно е, защото няколко пъти засягахме това. Значи компанията може да бъде международна, няма никакъв проблем, но самата иновация и технология да бъде на територията на българския пазар. Миналогодишното издание, като първо издание, 67 заявки, доста сериозен отзвук в медии, като за първо издание. Реално погледнато, смятаме, че надградихме много в посока 2 нови категории за тази година и можем да кажем, че дори градивно-критично премахнахме категория, която видяхме, че все още в сектор строителство някакси няма толкова иновации и технологии, които можем да покажем. Затова се спряхме на 2 изцяло нови категории, свързани едната, няма да ви изненадам, AI, най-добра AI технология и иновация, и съответно един от силните така и работещи сегменти, това е сектора ритейл или търговия на дребно, за това най-добра технология и иновация в ритейл е другата ни нова категория. Новото тази година, за да улесним журито, защото те ни спомагат много с тяхната експертиза, но наистина за да ги улесним, преминавайки през двата етапа на журиране, е всъщност във всяка категория, колегите визуализират, има кратко видео представяне, което ще ви пуснем да чуете, което разказва малко повече за самата категория и на какво трябва да отговаря подадената заявка. Колеги, моля само да пуснем за секундичка. Само да видим дали се чува и звук. Може ли някой да ни даде сигнал? Не, нямаме звук. Само секунда. Съответно, докато колегите технически обозначат този момент, ще кажа, че реално погледнато всеки един участник ще има достъп до това видео. Нали? Реално, когато изпращаме информация, ще насочваме и с конкретен линк, за да не го търсят отделно на сайта. Така че да видим имаме ли вече звук. И иновация Software Tech. Тук отличаваме софтуерни решения, които се открояват с функционалност, силно потребителско изживяване и производителност. Как протича оценяването? Първо, техническа комисия проверява дали заявката отговаря на критериите на Software Tech и дали попада в тази категория. След това идва фаза 1 на журиране. Журито оценява всеки критерий по-отделно с да или не. Тъй като категорията има 4 критерия и 3 журиращи, общо се събират 12 гласа. Ако заявката получи повече от 50% да общо, т.е. минимум 7 от 12, тя продължава към финалния кръг. На финала, в жива среща, журито оценява финалистите и определя победителя. Критерии за оценка в Software Tech: производителност и мащабируемост, иновативност в индустрията, функционалност и характеристики, интеграция и съвместимост. Накратичко, това е във всяка една категория, като разбира се там, където има допълнителни въпроси по отношение на критерии и изисквания за самата категория, реално погледнато ще има възможност ние като организатори, пак казвам, да може да съдействаме на всяка една от компаниите, които кандидатстват с заявка. Тук идва момента, новото тази година, освен това, което показахме, че към самите заявки, освен текстовата част, ще има и видео, което да може да улеснява всъщност самото жури. Тъй като текстовата част, колкото и добре да бъде позиционирана, всъщност едно видео, което резюмира самата заявка, реално погледнато ще спомогне изключително много на
самото експертно жури. Тук сме приготвили буквално съвсем примерно насочващо какво трябва да съдържа едно видео. Аз на няколко пъти казах тип кратко резюме, в което се покриват тези критерии и изисквания и накрая естествено трябва да има и цифри с постигнатите резултати. Буквално ви показваме това кратко видео съвсем насочващо. Ето вече първата част. Кандидатствай с близък човек за първата си работа. Научи повече за свободните позиции в TELUS International България на първаработа.com. Разбира се, пак казвам, това е чисто примерно видео. Тези, които ще изискваме ние да се прикачат към заявката, ще са в рамките до минута, минута и нещо. Това си коментирахме, но идеята е, че е много специфично. Сега, когато е примерно за производство, вече ще преценят иновацията и технологията в даденото производство, какво точно да покажат, освен цифри и резултати, постигнати на база тази иновация и технология. Ако бъде в електронна търговия е нещо по-различно, ако бъде AI-то. Така че самото видео е идеята да бъде наистина резюме на самата заявка, която е разписана по-детайлно в текстовата част и все пак тези визуални елементи, които ще види журито, наистина ще добие по-ясна представа истински това иновации и технологии ли, която е покрила въпросните критерии и изисквания за дадената категория, за да може да постигнем тези над 50%, които гоним, за да мине на първи етап. Друго нещо специфично, което да пропускаме, след преминаване преглед от техническа комисия ще има буквално в рамките до 2 дни, ако има нещо, което да се коригира, и ще подадем към всеки един от бизнесите подал заявки, за да могат, ако имат нещо или пренасочване към дадена категория, и едва тогава вече заявката да бъде премината към съответно ниво жури. Имаше въпроси, които не касаеха това как точно се случва самото журиране. Веднага казвам, журито получава в електронен вид дигитална таблица, която е индивидуална за всяко едно жури като състав. Тоест, давам пример. Жустин и колегите й, например, те нямат достъп да виждат какво журира Жустин, какво журират нейните двама колеги. Тя е индивидуална таблица. На тази база след това ние обработваме резултатите от трите вида таблици и виждаме там, където има покрити критерии над 50%, за да се получат въпросните гласове, които каза и Максима. На тази база ние пращаме обратна връзка на журито и се вижда, нали, етап първи, как е преминало, да, не. Тоест, пак казвам, тук няма по никакъв начин намеса някой от журито да вижда какво журира другия, за да могат да си обменят информация. Абсолютно обективно и безпристрастно всеки един от журито журира в своята таблица. Дигитално я виждаме само ние като организатори и обработваме резултатите. Вече на етап 2 съответно отива момента, в който се прави въпросната индивидуална онлайн среща за всяка една от категориите журито. Пак давам пример, да кажем тук с зелена технология и иновация. Марина и нейните двама колеги, в случая Даринка Георгиева и Владимир Димитров, те правят тази онлайн среща в наше присъствие, съответно, абсолютно без да има някаква намеса и си обсъждат на база етап 1
вече спрямо покритите критерии. Какво имам в предвид? Имаме, да кажем, 10 финалиста, примерно в тази категория. От тези 10 финалиста те гледат процентите покрити на етап 1 и преценяват кой съответно да подредят на първо, второ, трето място и преценяват дали да има 2 втори или 2 трети места. Вече това е специално спрямо това, което е минало на първи етап, пак казвам, но всичко е до критерии и какъв процент са покрити тези критерии. Така че на тази онлайн среща отново те обсъждат тази му част и вече се обявяват само в наше присъствие, нали, с абсолютна такава елемент, в който има конфиденциалност, т.е. само журито и ние като организатори знаем кои са победителите, без да излиза никаква предварителна информация. Ето ги и сроковете, виждате на екран, които са за тази година. Даваме достатъчно глътка въздух, както се казва, между първи и втори етап, журито да могат. Това са индивидуални дати на втори етап, който обявяваме за тези индивидуални онлайн срещи, така, защото да могат наистина журито съвсем спокойно да оценят и двата етапа. Това са нещата, които аз исках да мина от чисто организационно и въпроси, които са били поставени пред нас на първо издание. Затова ни беше много важно да има този вебинар, за да застегнем въпроси. Ако има, разбира се, такива допълнителни, те участниците и тук сега ще могат да ги зададат, а имайки и такива допълнителни, ако ние сме пропуснали, вярвам, че журито тук ще се включат, за да допълнят с информация на това, на което те държат, да съдържа една заявка, за да бъде успешна, така да го кажем, пък вече относно спечелване е вече другия етап, както се казва. Така че сега бих искала да дам думата, Йонко, ако нямаш против, двете дами да бъдат с предимство, и бих искала да дам думата първо на Марина и на Жустин. Те са в две различни категории. Жустин, както споменах, електронна търговия, най-добра иновация и технологии, и доцент доктор Марина Стефанова в категория най-добра зелена иновация и технология. Така че, дами, вие сте на ход. Коя първо ще започне? Преценете вие. Жустин е на екран. Жустин, давай ти си. Не знаех, че съм на екран. Добре, доцент доктор Жустин Томс. И аз съм доцент доктор, като Марина, само да си Ето, кажа. от вълнение си знам, ще пропусна нещо, но Жустин, благодаря ти. Няма значение това. В електронна търговия иновациите са вече доста трудно да се направят и въпреки това очаквам да видя много интересни решения. Много е важно да бъде конкретно описано и тук е, нали, нож с две остриета, че някои хора не обичат много да си издават конкретно каква е иновацията. Съответно, обаче за целите на журито е добре в детайл, с скриншоти по възможност, с доказателствен материал, какво е довела тази иновация като резултати в крайна сметка. И едно такова кратко видео, дори ако може да се направи, наистина би било доста от полза и за процеса на журиране, за да стане повече, по-добре и по-ясно. То ще бъде задължително, Жустин. Това е задължителен елемент, за да може да се улесним в тази експертиза, която вие имате. Тогава ще може да мисля, че някой трябва обаче да се не знам по кого е. Виждам, че има шум и се чува. Нямам идея. При мен е. Добре. При мен, за което се извинявам. Не, няма проблеми. Важното на теб да не ти пречи, да успяваш да чуеш своите мисли. Ами добре, ние трябва да минем това. Какво трябва да съдържа тази заявка? Какви детайли искате вие като жури, за да се разчита, нали, тази заявка, и какви стъпки да следват и какви грешки да внимават, като изготвят заявката? Мисля, че около тия 3 въпроса трябва да се... Аз мисля, че горе-долу показва, нали, да е възможно по-конкретна, нали, грешки, които да се избягват, да не е прекалено обща, съответно да се включат всякакви възможни детайли, онагледяване също, доколкото е възможно, специално в моята категория, нали, за електронната търговия, мисля, че това не е трудно. И ако може да има някакъв доказателствен материал, че е успешна тази иновация е довела до успешен резултат. Мисля, че това е в общи линии. Точно така. Това с постигнатите резултати, мисля, че то най-вече нагледява и самите критерии. Добре. Марина, в твоята категория също е по-специфично да ни кажеш малко тук как да минем през тези, какво да съдържа, на какви детайли при разчитане на заявката, какво да следват като стъпки и какви грешки да внимават като изготвят.
Здравейте и от мен. Аз разбира се бих се присъединила към казаното от Джустин, защото колкото по-конкретна е една номинация, толкова по-лесно за нас е да разберем нейното въздействие. Обръщам внимание в нашия сектор, много голяма част от решенията не са измислени до сега и съответно идват като апликация или приложение на различни научно базирани технологии или изследователска работа. Това според мен би дало добавена стойност. Сигурна съм, че човека, който пише заявката, не винаги знае всъщност откъде е дошла тази иновация, но когато има разговор с инженери или разговор с менеджери, това би могло да се потърси, така че да може да се обясни и самия проблем, а да не се остане само на нивото, нали, краткото решение и то описано, нали, в неговия по-скоро техническата му, как да кажа, номенклатура или характеристика. Също така много важно нещо, което искам да кажа е, че изключително важно, вие сте видели, нали, тук от общите критерии, които са описани, че има и пряка връзка между въздействието върху околната среда и социалното въздействие. Тоест, ние наистина търсиме компании, които са внедрили нови технологии, нови процеси или нови продукти и услуги, които, разбира се, имат за тях имат икономически смисъл, но да не се фокусират само в едното. Може едното да е водещо, най-често едното е водещо. Не има решения, които имат едновременно иновация. Много рядко има, по-скоро да формулирам изречението правилно. Иновации в социалната и екологичната компонента, но за нас те вървят заедно и е важно да се обърне внимание, че, както казва и европейската таксономия, дори да докажеш изцяло, че имаш максимално положително въздействие в една посока, била тя екологична или социална, ти не трябва да докажеш допълнително, че не трябва да вредиш поне, като минимално общократно в другата компонента. Това се пропуска, защото нали, разбирането за зелена и в заглавието е написано много повече зелена иновация, отколкото и социална, но моля да се обърнете внимание и допълнете, че имаме и такова въздействие. Нали, най-големия пример за тази задача, това е изкуственият интелект и неговото оптимално разрастване, така че хем да можем да балансираме нуждата си и възможностите, които той открива, хем да можем да управляваме разумно екологичния отпечатък, който се случва, докато имаме тази нова технология. Така че за мен това са важни, как да кажа, важни послания. Последното, на което може би трябва да обърна внимание, е всъщност, че ти засегна в началото, че реално не всички учени, т.е. членове на журито, извинявам се, са експерти в отделните индустрии и това е напълно нормално. В нашия случай обаче, когато говорим за зелена иновация, те идват от различни индустрии. Така че за да може да се изясни напълно, наясно и конкретно всъщност, че това е иновация за конкретната индустрия, е добре да се помогне на журито в тази посока. Тоест един абзац, който да казва или 3 изречения, които да кажат всъщност до сега какъв е, както се казва, current state of art, нали, т.е. това е досегашната обичайна практика в индустрията за решаване на този въпрос, би дал много ясна конкретна отправна точка на журито да види дали наистина има или няма иновация, а когато тя е внедрена целенасочено и смислено, тези данни съществуват в компания. Просто по някой път заради времето, както стана преди малко ясно, или заради някаква друга особеност не се споделя по време на тази номинация, тя би допринесла. Не цитирането на европейски директиви или някакви такива политически решения, не е по-скоро конкретната връзка между проблема, нуждата, смисъла от компанията и нейната как да кажа, инициативно, защо го е предприела и съответно решението, което тя предлага. Може би това е от мен. Марина, много ти благодаря. Точно тези два момента според мен са много ключови, което каза ти, защото хората, които са осъществили, да кажем, дадената иновация и технология, дали е в тази категория зелени иновации и технология или някои от другите категории, не са хората, които пишат заявките. Това беше първият много ключен момент, за който ти благодаря много, защото и за нас това е ценно, за да можем да дадем съвети наистина на тези, които ще пишат заявките, да се обърнат по-скоро към техните колеги, които са участвали пряко в изграждането и осъществяването всъщност на тази иновация и технология, защото те биха могли да им дадат съвсем друг поглед при описването на самата заявка и изграждането дори на видеото, което ще направят като резюме.
И другия ключов момент, за който ти каза, ние пък да ви спомогнем на вас за журито, ако не е в индустрията и сегмента, с който вие работите и познавате, нали, иновациите и технологията, да ви понасочим това, което... Така че много ти благодаря, наистина това беше и идеята на днешния вебинар, вие да кажете и на вас какво ще ви е ценно като жури, но и какво да наблегнат тези, които ще пишат самата заявка. Йонко, даваме ти думата и на теб, защото ти си в по-специфична друга категория. Да, в банкова и разплащателна технология, мисля, че първия, който говори в днешния разговор, и нямам академична титла все още, но всички, които ме познават, знаете, че да, в процес. Но аз съм абсолютно заклет прагматик и няколко неща ще, често казвам, мисля, че излизат дори извън рамките на конкурса и могат да послужат така леко като консултация как да си представят банковата и разплащателна технология кардинално. Но три точки за начало бих казал. Сега, това, което забелязвам е, че когато едно дружество си напише заявката, много често пропуска първата точка. Проблема. Какъв е този дефицит на пазара или каква е тази болка на потребителите, които вие искате да решите? Дали, примерно, е проблема с, не знам, бавната обработка на сетълмент на сделки с акции, дали е това, че потребителите, примерно, нямат достъп до инвестиции в предмети на изкуството чрез приложение, дали е достъп до кредитиране, да речем, за микропредприятия, нали? Кой е този специфичен проблем или болка на пазара, който вие решавате? Така, това е първа точка. Втора точка, тук идва вашето решение. Супер е да напишете, примерно, ние сме направили, да речем, платформа за кредитиране на малки и средни предприятия. Окей, обаче напишете какво я прави уникална. Дали ползва изкуствен интелект за скоринг на дружествата, дали се интегрира, да речем, лесно с маркетплейсове или с други платформи, дали има някакъв нов протокол за сигурност, който позволява бърза, сигурна заявка, дали има така подобрено потребителско изживяване от гледна точка на това, че директно дърпа данни от търговския регистър, няма нужда компания да попълва 10 неща. И сега тук стигам до третата точка, която за мен като член на журито е много важна, мисля, че и за другите колеги, и се пропуска много повече, отколкото бих желал. Това са доказателствата или ефекта. Напишете, какви са ви числата? Нямам предвид оборот, нямам предвид печалба, имам предвид колко компании, колко лица са ползвали вашето решение, колко, да речем, човек часове им е спестило или колко разходи им е спестило, какъв е растежа в ползваемостта. Значи имайте предвид, журито обича реални метрики. И така, за да не задълбавам твърде много, пак да припомня кои са тия така 4 главни стълба за Enterprise Awards. Значи иновация, креативност, абсолютно. Така че едното нещо, което бих казал, може би малко помислете да не описвате толкова стандартните функционалности, а помислете какво е това нещо, което вие за пръв път предлагате в България, вие за пръв път правите в България, да речем, вие сте първата платформа, която, не знам, дава възможност за Buy Now, Pay Later, докато човек лети извън Европейския съюз. Нали, тук примерът е много бланкетен, но идеята е, разбрахте, нали, кое е това, в което вие сте пионери. Нали, другото нещо, сигурността и цялото нормативно съответствие, да, в финансите, банкови и разплащателни технологии, това е абсолютно критично. Така че тук, поне аз, ако имате всякакви сертификации, които са дали по новия, дали по GDPR, някакъв стандарт, дали по PSD двойката, без значение, как защитавате данните, прочее, това вдъхва доверие. Да, вас са пък в финансите доверието е всичко, да се казва. И другото нещо, скалируемостта. Тук вече малко да не минавам повече към бизнес консултация, отколкото към, нали, насока за писане на заявка, обаче най-важното е едно решение в банковия и разплащателния сектор да може да расте. А как може да расте? Най-вече когато лесно се интегрира дали с банкови системи, дали с други платформи за електронна търговия и така нататък, дали в цялата нова, както се казва, API икономика, понеже всичко е с API, и едно така последно нещо, може би тук малко индивидуален бонус от мен в заявката. Вижте сега, когато говорим за банкови разплащателни технологии, ясно е, че много заявки могат да включват език, стил, в момента изкуствен интелект е голяма тенденция в финансите, или в момента голяма тенденция, не знам, примерно лицевото разпознаване, супер, обаче конкурсът все пак е
организиран от българското бизнес издание, списание Enterprise. Така че това, което мисля, че вече дава финалния нюанс, финалната щипка, не знам, сол или захар, кой като предпочита в този час, е да кажете как вашата иновация съответно подпомага местната екосистема тук или съответно подпомага на българските фирми и ние тук да създаваме глобално решение от България. Така че аз много бих се радвал, то е свързано до някъде с метриките, които споменах, защото когато кажем да речем, че имаме една платформа, която прави достъпно кредитирането за микропредприятия, оттам нататък може да разпишете как тя е помогнала на екосистемата, да речем в България, дали в услугите, дали в производството, дали в търговията и така нататък и така нататък. Така че последния съвет от мен, наистина вкарайте и нюанс от екосистемата и за мен с специфичния проблем, с конкретиката на вашето решение, с метриките, извинявам се, че ги споменавам за втори път. За мен ето така се пише една успешна заявка. Така че обещах, че съм прагматичен и кратък и мисля, че това е достатъчно изчерпателно за това какво бих се радвал да прочета аз. Супер, много ти благодаря, Йонко. Това е изключително важно. Една от темите, които дискутирахме като обратна връзка и от миналогодишното издание, че много е важно тук да може да се види, особено когато приемам в категорията са кандидатствали компании, които да кажем едната, взимайки от другата, са направили иновацията сама по себе си и технологията супер успешна, но трябва журито да може да знае, да е добре описано и да го вижда това нещо в самата заявка, тъй като миналата година стана точно така комуникация в една от категориите, защото нямаше достатъчно добро описание в двете заявки, за да може журито да разбере, че всъщност едната иновация и технология реално е дистрибутирана от другата компания. Те и двете са допринесли към иновация и технология, но някак си се поразмениха местата. Така че това е също много тук специфично, за което спомена и Жустин, и Йонко, и Марина. Наистина да се наблегне на тази част, да може това да достигне до журито. Реално погледнато, защото те няма как да знаят, че примерно част от суровината, например, или единия продукт, който ползват за създаване на иновация и технология, е взета от компания партньор в случая. Добре, ако се сещате нещо друго, за да мога да мина напред и да дам думата всъщност и на двете компании, които така бяха сред не просто успешните заявки, ами сред наградените и спечелили в случая Етел и Simobotics. Не мога да дам думата на тях нещо, ако се сещате вие като членове на журито, което да сме пропуснали да дадем като информация. Добре. Ами, ако нямате нищо против, господин Георгиев, да дадем думата на госпожа Бонева, като дама и представител всъщност на Етел. Едни, пак казвам, от победителите в конкурса, първото издание миналата година. Ще продължа път на дамите. Супер, благодарим за което. Заповядайте, Мариана. Здравейте и от мен и благодаря за предоставената възможност да се включа и да споделя така интересен опит и да съм полезна, се надявам. Много накратко за себе си. Аз се казвам Мариана Бонева и в Етел това, което правя е всъщност вече около 5 години съм част от компанията и развивам едно по-различно портфолио от услуги. Етел е разпознаваем бранд като телеком оператор със своите съответно услуги, типични за телеком, но ние се опитваме от няколко години насам да развиваме именно такива технологични, иновативни решения, които да можем да ги предложим на нашите бизнес клиенти. Всъщност това правя аз в компанията. Развивам именно такива продукти. Част от тях са масови такива, които всеки има и ние също трябва да можем да предложим. Други обаче, именно и това е продукта, с който миналата година спечелихме, са такива интересни продукти, интересен, иновативен, към този момент абсолютно без аналог на българския пазар. Преди малко колегите казаха нещо по отношение на това дали самостоятелно или с партньор е разработено това решение.
Аз така съм един типичен пример, в който ние спечелихме именно наградата миналата година в колаборация с българска софтуерна компания. Сключихме това партньорство с компанията, мисля, че няма проблем да я кажа, коя е 0BG. Се казва едни страхотни млади хора, с които така се оказа, че имаме абсолютно еднаква визия и мисия върху това какви продукти искаме да развиваме. Всъщност нашата идея е тези продукти да бъдат наистина иновативни и да са с реална добавена стойност за малък и среден бизнес в България. Наистина така много сходни допирни точки срещнахме и се получи една изключително добра симбиоза между нас. Продукта беше така стартирано като разработка от тяхна страна самостоятелно. Вече когато това партньорство се случи, благодарение на това, че имаме щастието да сме така разпространени по цялата страна, имаме търговска мрежа не малка, радваме се на добри отношения с нашите бизнес клиенти и всъщност точно тази обратна връзка от реалния бизнес в България, най-различни сегменти, ние взехме и всъщност развихме, надградихме многократно продукта. Той вече не е само един, вече са няколко такива нови иновативни решения предлагаме и от тази година, с които сега ще кандидатстваме и ми е полезна информацията, която всички колеги казаха, за да се подготвим още по-добре. Така че ето като пример, така добър пример от практиката, как може всъщност да с колаборация с друга компания да се участва и да се развие един продукт. Друго нещо, което беше казано е, че аз всъщност и писах заявката миналата година, но бях и човека, който стоеше зад реално развитието на този продукт, партньорството и така нататък. Какво всъщност беше за мен важно, първо като тръгнахме да го развиваме като партньорство и като продукт, пак го казвам, обратната връзка от пазара и от нашите бизнес клиенти. Аз обиколих цялата страна в този случай, правих интервюта с различни бизнеси, взимах тяхната обратна връзка, стъпих на реалните цифри и данни, които взех от тях, комбинирах с наша информация, която имаме и съм го използвала така явно успешно, щом имам щастието да бъдем отличени. Така че се получи от тази гледна точка информацията добре предадена. Нещо друго, което... Мариана, ще ни споделиш ли как да ни разкажеш малко повече как се подготвяхте за конкурса и как ще се подготвяте и тази година на база надградената информация, която имаш? Тази година аз волно или неволно вече всъщност разбрах така наскоро за възможността да се включим, но може би това е част от моята работа. Ние този продукт, всъщност той беше част от продукта, с който ние спечелихме миналата година. Сега това нещо го отделяме и го развихме на едно наистина много високо ниво. Надявам се да спечелим и тази година, разбира се. Но да, подготвихме се именно пак на база това. Отделихме го, защото вече имахме една година на работа с този продукт и опит от нашите клиенти. Имахме изключително много обратна връзка от тях, включая и оплаквания, включая препоръки, въобще суперлативи. Всичко това ние го взехме и го вкарахме именно в новия продукт. И аз съм взела точно това под внимание. Всъщност всичко това, което правим и включая тази кандидатура може би тривиално, но база обратна връзка от нашите клиенти. Което е много ключово, защото така ще ти е много по-лесно да докажеш постигнатите резултати на база тази обратна връзка, защото и тримата членове на журито от различните категории, мисля, че единодушно се обединиха около това, на какво държат да има не просто цифри, а доказателствения елемент на постигнатите резултати и това как е допринесло това за обществото и за ползването от страна на бизнеса. Спрямо спецификата на категорията, разбира се. Абсолютно, това е водещо за нас и така показва много ясно, именно колегите отново го споменаха, какъв проблем има в случая бизнеса, с който аз съм се докоснала. Това не са единични случаи, ние се постарахме наистина да бъде
обхватно и приложимо навсякъде, да решим проблем не един, ами наистина масови проблеми. Смятам, че най-ценният ресурс това е времето и това, което ние искаме да направим е именно с нашия продукт и с използването на иновация в днешното съвремие като изкуствения интелект, как можем да предоставим възможност на бизнеса именно да спести време и нещо, което той в момента го прави за дни, за месеци, да го прави за часове и за дни и да си освободи ресурс, за да може да се развива и да расте, а не в една безумна бумащина и администрация, например. Супер. А нещо специфично, подготвяйки самата заявка, което да пропускаме да ни кажеш, нали? Защото ето ти каза, ти пряко си участвала и пряко си я писала. Има ли нещо, което би дала като съвет, пак казвам, което си срещнала като предизвикателство или елемент, който ние пропускаме да споделим за тези, които тепърва ще се подготвят за своите заявки? Вие бяхте изключително изчерпателни. Надявам се и аз с примерите, които съм дала. За мен най-важното е наистина да се дават примери как дадената технология първо е иновативна и е различна. И второ, лично моя мисия в моята работа е това как тя помага, какъв проблем решава, как е полезна, било то за обществото, за бизнеса, за всичко като цяло. Края няма как да не ти задам още един въпрос, за да стимулираме всъщност тези, които се колебаят. Какво носи на бранда спечелването на една такава награда, защото така с колегите сме били и в пряката организация на други конкурси. Знаем, че това е една от нелеките задачи на всеки един организатор на конкурс. Вярвам, че тук и Жустин, и Марина, и Йонко ще ме подкрепят. Това да хората да повярват и каква стойност носи не просто участието, ами достигането до етап, в който бранда печели награда. Какво носи това за самия бранд? Аз мисля, че го казах в началото, Yettle не е нов бранд, той е разпознаваем, но пък е разпознаваем с една много различна материя от това, което ние в момента си говорим. И всъщност това е предизвикателството за мен в моята работа, така че да покажем на света, че вече ние предлагаме и разработваме именно точно такива технологии. Това е едно от основните ми предизвикателства. А спечелването на наградата миналата година всъщност какво допринесе? Допринесе именно в това да се позиционираме като такъв партньор на нашите бизнес клиенти, че ние можем да им бъдем полезни и в това отношение. Помогна и вътрешно с нашите екипи и търговски представители. Аз направих една така национална турне, обиколих всички колеги, показах наградата, разказах за конкурса, това, което вие споделихте в началото, именно за това, че това не беше лесно, както ето вие сега казвате, не беше лесно и да се организира, не беше лесно и да имаш продукт, който да бъде така оценен от експерти. И всъщност тази награда е така едва ли не заслужена и тя е дадена именно от хора, които разбират, знаят и това нещо е оценено. За мен беше важно да го предам на колегите, за да няма разбирането, че това е просто нещо маловажно. Правихме събития миналата година и с наши бизнес клиенти, с над 1000 бизнес собственици се срещнахме, също показахме тези награди. По този начин разпространихме информацията както за това събитие, за изискванията, за конкурса такъв какъвто е, за вашата визия и мисия и всъщност ние споделяме с вас и сме имали щастието да бъдем отличени. Ако можем да обобщим, за мен това е не просто награда за дадения бранд. Вие следвате посоката, в която това не е просто телеком, това дава стимул вътрешно на вашите колеги да развиват и нови продукти и на вашите бизнес клиенти да изискват дори повече от вас, защото виждат, че можете и знаете как. Ако мога така да го обобщя, за мен това е постижението от една такава награда. Добре, много ти благодаря. Да дадем думата сега и на господин Георгиев от страна на Simo Botics, защото те пък са една друга по-различна компания в друг сегмент и те ще ни разкажат малко повече, защото те са участвали с тези успешни иновации и технологии в други конкурси. Тук той има да ни разкаже пък те как са се подготвили. Заповядайте, господин Георгиев. Да, добър ден и от мен. Казвам се Георг Георгиев, управител и основател на Simo Botics. Колегите бяха толкова изчерпателни, че по-скоро аз ще използвам времето да повтарям това вече, което те казаха.
Тъй като колегите от Yettel са разпознаваема компания, не може да кажем към днешно време също за Simobotics. С кратко ще представя компанията. Simobotics, основната цел и мисия на Simobotics е да демократизира роботиката за средния и малкия бизнес. Демократизира, т.е. да я направи достъпна. Достъпна като начин на работа, т.е. с дигитални двойници, с графичен интерфейс и в същото време да е достъпна ценово. Като всичко започна преди години, когато решавах своя проблем. Т.е. имах производства, срещнах тривиалните проблеми с липсата на хора, скъпа и комплексна автоматизация, казуси с регулацията на взаимодействие и интеракция робот-машина. Затова реших да направя собствена автоматизация, т.е. роботи, и с тях кандидатствахме всъщност в конкурса. Т.е. направихме второ поколение на първия български колаборативен робот, Bullbot, направихме умен джойстик за управление на всеки индустриален колаборативен робот на пазара, който се казва Пенка, както и направихме първия в света многоцелеви автономен мобилен робот Мито. А вече в днешно време имаме и второ поколение, който се казва Балабан, също със свои иновации. За нас важно нашите продукти да са модулни, важно е да са достъпни, важно е да се работи с тях дори при липса на компетенция от страна на потребителя. Т.е. не е необходимо да бъде инженер. Миналата година кандидатствахме с тези продукти, спечелихме 2 категории в конкурса. Едната беше Manufacturing Tech, другата беше Software Tech, за което съм благодарен на организаторите и на журито. Тук ще кажа това, което последно говорихте с колежката, какво от тези награди ни дават. Всъщност, последните години ние спечелихме 10 награди, успяхме дори на международно ниво да спечелим награди. Бяхме номинирани в топ 5 на Европейския форум по роботика, т.е. 5 топ в Европа. Интересното е, че за втора поредна година, който е прецедент, сме номинирани за топ 5 в Европа на Европейския форум по роботика. Следващия месец, всъщност този месец, отивам да взема наградата в Норвегия. Също така спечелихме техкампа на Комихимо, на Мурата, световния производител на електроника. Така че общо взето имаме опис с конкурсите и това, което ни дават тези конкурси, е разпознаваемост. Разпознаваемостта е изключително важна за една компания, особено когато тя е млада, в начална фаза на развитие. Другото много важно нещо е вътре в екипа, т.е. вяра в това, което правим. Защото когато една стартираща компания, винаги се минава през труден етап, няма романтика в началото при създаване на една компания, особено когато ти финансираш и инвестираш целият процес. И това дава увереност на екип, защото ясно е, че този глад на хора и на експерти и на специалисти, той не е само в България и те получават множество оферти всеки ден, много по-конкурентно е това, което може една малка фирма да им предложи. И когато ние получим една подобна награда, всъщност това е предимство пред конкуренцията, защото те получават оферти от големи компании, мастодонти в бранша. И те казват, окей, аз работя в по-малка фирма, трудно е, да, не е толкова лесно, не са урегулирани нещата, всеки ден е предизвикателство, но тези награди са атестат, че всъщност ние правим нещо стойностно и че тази компания има бъдеще. Тоест, дава им сигурност, което е изключително важно. Така че силно мога да апелирам към всички компании да кандидатстват, защото има скрити позитиви от това да кандидатствате и да спечелите. Георги, ако ми позволиш, тук няма как да не се стърпявам, просто това носи и бизнес. Неизбежно. Да. Абсолютно. Затова ви зададох и този въпрос. Да, вие сте от страна на компанията, която е стартирала и гоните разпознаваемост, но участието и на международни конкурси ви дава възможности да работите и на международни пазари. Това е нещо изключително важно. Миналата година, когато ми зададоха този въпрос колеги от една от телевизиите, това беше ключово. Мисията и целите на този конкурс е да можем да дадем възможност на малки и среден бизнес, не само, както казваш и ти, и както сподели
Мариана, да продължава екипа вътрешно да има тази мотивация и хъс, да вярват, че компанията се развива и да бъдат част от този екип, но и възможността да се спомага за развитието на компанията за нови пазари и за бизнеси тук на територията на България, нали, виждайки преимуществата на това, което сте създали като иновация и технология, и малки и среден бизнес да иска да работи именно с вас като компания. Добре, ти ще ни споделиш ли как вие се подготвихте миналата година за конкурса и как бихте подходили тази година, за да видим какво нещо пропускаме. Вие пък може нещо специфично да сте срещнали, което да сте го приложили и това да е довело също до успех. Да, ще започна с това, което може би не се акцентира до тук. И може би някой от колегите от журито след моето изказване ще се включи. Това, което ми прави впечатление, е, че в последната година-две всички говорят за изкуствен интелект. И много е важно как се използва изкуствен интелект в подготовката за конкурса и как се използва изкуствен интелект при оценяването. Като технология, която е в момента изключително шумяла и всички говорят за изкуствен интелект, от таксиджията до експерта, всички говорят за изкуствен интелект и във всичко се обсъжда как се използва изкуствен интелект. Аз мога да споделя как ние използваме при кандидатстването изкуствен интелект. Никак. Защо? Защото изкуствен интелект много често, изключително важно при него е как създаваш промпт. И много често той дава много генералистично описание върху темата. И за това ние първо задължително по всяка една от позициите, от точките, си пишеме собствения текст, използваме абсолютно точни цифри, конкретика и изкуствен интелект може да се използва за полиране на нещата. Но ако тръгнете обратно, да използвате изкуствен интелект и след това да добавяте някаква специфика или пропуснете спецификата, то тежестта на вашата кандидатура, според мен, от опита, който до тук аз имам, ще говоря от първо лице единствено число, няма тежест. Изключително важно да говорите в конкретика. Изкуствен интелект, ако смятате, че ще пуснете въпросите и ще кажете отговори на тези въпроси по най-добрия начин, за да спечели конкурса, почти сигурно няма да стане. Така че много е важно изкуствен интелект да бъде използван по правилния начин. А вече тук е интересно как журито ще се отнесе към изкуствен интелект при оценката, защото, примерно в международните конкурси, в днешно време, ако твоя продукт няма какъвто и да било изкуствен интелект вътре в него, няма никакъв шанс да спечели. Тоест задължително трябва да има вътре изкуствен интелект. Аз не подражавам на тази тенденция, защото изкуствен интелект за мен е просто един инструмент и това дали ще го използваш или не прави твоя продукт задължително по-успешен от продукт, който не го използва. В крайна сметка, всяка технология си има специфика. Така че може би журито след това ще каже нещо повече по темата изкуствен интелект и как те ще оценяват при наличието или при липсата на него в продуктите. И вече сега може би ще повторя няколко неща, които вече бяха казани. Когато ние кандидатствахме, не представихме просто продукт, а ясно позиционирахме иновацията с доказан пазарен ефект. Тоест, ние не кандидатствахме с робот, кандидатствахме с иновационен модел. Фокусирахме се върху стойността за клиента. Също така, много важно е да се слуша какво казва журито. Не просто да се дават едни маркетингови текстове, общи фрази, интуитивен, уникален, една техническа документация от 20 страници. Трябва проблема да е ясно дефиниран, да се започне с проблема, ясна технологична новост, пазарна валидност, реален бизнес ефект и скалиране. Тоест да се види, че това, което е направено наистина носи добавена стойност и решава конкретен проблем. Като много е важно, когато се описва проблема, той да бъде описан изключително конкретно. Кой страда, колко струва този проблем, как се решава в момента и да се обясни какво точно е иновативно. Каква е разликата от съществуващото към момента при решаването на този проблем. Каква е технологичната иновация, как вашата иновация няма да бъде копирана или трудно ще бъде копирана спрямо конкуренцията. И много важно да се кажат реалните резултати. Клиенти, приход, намаление на разходи, производителност, това са изключително важни неща. Трябва да се дават числа. Но не отново повтарям да се изпада в
20 страници техническа документация, няколко основни точки. Добрите числа са обикновено процент намаляване на разхода, return of investment, времето за внедряване и това са достатъчни аргументи, за да докажете добавената стойност от вашия продукт. Като ние не писахме академично, това е изключително важно. Да, аз имам академична титла, но се дистанцирам от академично писане. Трябва да се пише бизнес ориентирано. Да се подчертая мащабираността, също така да се покаже, че това не е просто прототип, а че е реален продукт, който решава реален проблем на пазара вече. И да се обясни защо е трудно да се копира. Много важно също е да се подчертая, че текстът трябва да бъде структуриран логично, кратко и ясно. В общи линии това са винаги акцентите, върху които обръщам внимание, и ако мога да кажа честите грешки, които съм открил при писането на кандидатура от моя страна, е твърде често влизам в дълбоки технически термини. Често, когато направя черновата, пиша много общо. Твърде много текст пиша, трябва да е по-компактно, с повече конкретика. Също така бизнес перспективата много често се пропуска. Пише се за тук и сега, а каква е перспективата за бъдеще. И да, нека да спра до тук. Ако мога да обобщя, за да може да дадем възможност, ако има и въпроси от страна на участниците към журито. Много ти благодаря, Георги, за това. Два акцента ще извади от това, ти каза много добре. Много на достъпен език, без много техническа терминология, от която няма как да разбира журито, колкото и да е вътре в сегмента, да кажем, ако се задълбая повече с техническа терминология, по-скоро да бъде по-бизнес и на достъпен език. И другото много важно, което изваждам като извод и акцент от това, което ти разказа, за което ти благодаря, е с какво точно тази иновация и технология е по-различна и уникална от подобна, която има на пазара. Тъй като срещахме и такива казуси. И имаше компании, които казват, моето е по-добро, докажи го. В смисъл, защото на пазара вече има няколко такива съществуващи и за нас това не е нова иновация или технология. И журито няколко пъти коментираха, имаше такива компании, за които не бяха минали етап 1, точно защото това не е нещо ново като иновация и технология и това е много важно да се акцентира при позициониране в самата заявка. Добре е да дадем възможност на журито да кажат по отношение на изкуствения интелект и вече ако има въпроси, за да можем така да влезем в рамките на времето, което бяхме така обявили. Жустин, може би ти, ако искаш да кажеш по линия на изкуствения интелект. Да, специално благодаря за изкуствения интелект. Аз лично го използвам страшно много. И затова не бих могла да съм много критична към заявки писани, в които е използван изкуствен интелект. Според мен по-важно е съществото, а не как точно е написана и подготвена заявката. Ние самите видяхме и видеото, което вие показахте, то също е генерирано в началото, нали? То е генерирано с изкуствен интелект, така че дори бих насърчила използването в рамките, разбира се, не на супер семпъл промпт, както Георги каза, специфично съставен, така че да извади най-важните неща на преден план. Специално за категория електронна търговия има ли нещо, което да ги посъветваш, ползвайки? Още повече в категория електронна търговия, където очаквам да видя и доста заявки, именно на база на различни агенти, изкуствен интелект. Да. Така че по-скоро ги насърчаваш в тази Абсолютно, да. Добре. Марина? Марина, дали ни чуваш? Да, чувам ви, опитвам само да. Ето така. Аз самата по темата за изкуствения интелект в нашата сфера, разбира се, че го има както и навсякъде другаде, но дали ще го използваме за да пишем или не, считам, че е еднакво релевантно в двете посоки. Аз при изваждане на мои собствени текстове много рядко използвам за оформянето им, но в ресърча го използвам постоянно, защото очевидно темата, която
по която работи, е толкова интердисциплинарна, че няма как физически един човек да следи всички тези неща, така че знам, че интердисциплинарността в екипите вътре в компанията е по същия начин. Това са десетина оперативни менеджери, движещи различни процеси и няма как да можеш самостоятелно да не си вземеш от тях информация, да не намериш в тяхния state of art, нали, как съществува техния развитието в тяхната област и да си създадеш общо и критично мнение. Писането считам, че всеки трябва да си го, както е неговото, нали, така да се придвижи. Йонко, тук ти си така най-тематично да ни споделиш. Аз съм сигурна, че и ти ще насърчиш. Значи аз отново ще бъда много кратък, защото аз де-факто го споменах в експозето си, но когато говорим за така тристепенната формула за писане на добра заявка, според мен, какъв проблем решава компанията, защото всяка компания е толкова голяма, колкото проблема, който решава. Втора част решението, нали, изкуственият интелект може да е част от решението, но както спомена господин Георгиев, аз самия нямам положителен или отрицателен предразсъдък дали то е част от решението или не. И третото най-важно, метриките. Тоест, ако човек наистина решава голям проблем и метриките подкрепят, че конкретен сектор в България, дали е логистичния, дали е електронна търговия или друг, намира стойност в решението, за мен е без значение дали част от решението е изкуствен интелект или не. Но само като един последен мини призив, който споменах, понеже аз, независимо, че все още нямам академична титла, чета доста така писани бизнес кейсове и прочее от студенти, курсисти. Едно нещо, което мога да кажа, хора, много си личи кога заявка е писана от изкуствен интелект. Значи, дайте ми 20 разписани заявки, 10 писани с изкуствен интелект, 10 без, ще ви ги гарантирам веднага. И ChatGPT, и Grok, и Gemini почват едни. Нашия бизнес, да речем, прави иновация не само в банковата и разпространителна технология, но и в по-голямата финансова екосистема. Нали, много лесно се. Аз даже почна да придобивам едно нещо, което се казва на модерен жаргон слепота за текст, писан от изкуствен интелект, така че просто нека хората да го имат предвид, личи си. И с това приключвам. Супер, благодарим ти, Йонко. Ами сега към тези, които успяха да се включат като участие, дали имате някакви въпроси, може съответно да се анмютнете и да ги зададете. Ако не в последствие, ако са ви хрумнали такива, разбира се, че ние ще съдействаме, но имаме така мъничко време, в което може да зададете, ако имате, пак казвам, някакви въпроси. Въпреки че благодаря и на журито, и на господин Георгиев, и на Мариана, че така наистина доста в детайл влязоха в това, което искахме да постигнем, нали, като обсъждане и да наблегнем на елементите, на които да се подготвят бъдещите заявки. Но ако има такива въпроси, ще се радвам да ги чуем. Или сме били много изчерпателни и фокусирани, или тепърва ще има въпроси на база това, което обсъждахме. Добре, виждаме, че няма някой, който да има някакъв по-конкретен въпрос, така че освен да ви благодаря и мисля, че в рамките на тези 60 минути това, което си бяхме поставили като цел от наша страна като организатори да дадем повече яснота около новите неща, около това, на което трябва да се наблегне, на журито като това, което ще гледат като изисквания и неща, които искат да видят, като стъпки, да следят и какви грешки да не се допускат, и на компании, които вече имат опита зад гърба си, като Simo Botics и Etel, да подготвят наистина една заявка, която да бъде не просто успешна, ами да стигне до награда. Така че много благодаря на всички ви, на тези, които успяхте да се включите съответно. Ще изпратим записа на всички присъствали и на тези, които не са успяли да се включат, за да може наистина, пак казвам, когато се подготвят, да имат цялостно тази информация. Благодаря ви още веднъж. Пожелавам на всички ви един успешен така и спорен ден и до нови срещи. Вярваме на юни месец на церемонията, пък с журито ще се виждаме по време на съответно комуникацията покрай журирането. Благодаря ви още веднъж и успех на всички. Желая тези, които имат намерение да кандидатстват, а пък ще ми мотивираме и тези, които още обмислят. Благодаря ви още веднъж. Благодаря. Успех на всички. Ден! Скоро. Успехи от мен! До скоро!